Вече не мога да правя компромиси. Просто не мога да правя повече компромиси. Да минават разни мъже през мене, без да ми дават нищо. Искам да ми дават нещо, като минават, нещо за което да се хвана, нещо за опора, да ме побутват отзаде. Просто няма да се хвърля на първия мъж, който ме пожелае. Просто няма. Ох, оператора. Сега идвам. Но като срещна истинската любов, така ще се разтворя. Ама така ще се разтворя. Просто търся мъж да ми запълни празнината. А тя е такава голяма празнина. Толкова е голяма. Хайде, оператора, идваш ли, че има толкова празнота за запълване? Санди! Какво става тука? Санди, мога да обясня, чакай! Абе, махни се от тука, ма! Викторе! Викторе! Стай ли ми изневеряваш?